както в силото сироко на Геталто Тим, 10-7-8-3 от този старт, 221.3 терминална и 1.759 от първите 60 фута. 10.2 има Христо Петров от вчерашния ден. И 11.670 за Христо Петров. И 11.427. Закономерна победа, 1-0 в финала за Геталто Тим. Вена 10.431 хиляди. Първа позиция за Геталто Тим. Победа за Геталто Тим, 10.916 за Ники Салмов в тесния коридор. И така, фал старт за Николай Колев в тесния коридор. И двамата не разбраха, дават пълна газ до финала. Десет 136 за Христо Петров. За сирокото в 91. С 10 секунди 5500. Уникална победа за Ито и съответствие. Volkswagen. Мироша Матийци го изчака. 10.59 за сирокото, 13.43 за рибата. Изпръжване на рибата. Много бързото сироко на Матийцо. Голяма преднина на 60-я фут, дами и господа. 1.56 за Ицо. И победа 10.83 за Ицо от Хет. 12.79 за рибата и втора позиция за него. Победа за Хет 91 и Бата Ицо. Това старт, дами и господа, на времето. Битка за класиране по-нагоре между Димитър Мавренчев и Мартин Николов. Нека малко да нажежи в здравството. Този без фал старт, дами и господа. Добра реакция на Мартин Николов. За момента води на 200 метра. И победа за Мартин Николов със сирокото. Победа за сирокото пред Димитър Мавренчев. Мартин Николов продължава напред.
дише шумно, пазиме невинните и